Здравейте! В това видео ще ви покажа как обеззадушавам Porsche 911. Тук разликата от обикновеният автомобил масовият е, че двигателят е отзад, водните радиатори са отпред. Тук в случая имаме 3 броя водни радиатори. Ляв, десен и централен. Охладителната система събира около 20 литра антифриз. Когато са толкова дълги пътищата, много трудно се обезвъздушава. Почти е сигурно, че някъде остава въздушен джоб. Дали в ляв-десен радиатор в горният им край или в радиаторчето на парното като най-висока точка, не се знае, но винаги някъде остава джоб. Затова аз обезвъздушавам с тази система, създавам вакуум в цялата охладителна система. След това изсмуквам антифризът. Така шансът да остане въздух в системата е почти нулев. А когато остане въздух, може да започне да играе стрелката на температурата, в задръстване да почне да вдига, може парното да е малко по-слабо, както е в случая. Затова аз процедирам по този начин. Стандартният начин, който е наливаш, отваряш клапата, пускаш парното, загряваш, охлаждаш, доливаш, е много бавен и не толкова сигурен и после се налага няколко пъти колата да изтива, да доливаш. Затова създавам вакуум. Сега ще ви покажа. Стъпките са подобни. Значи, давам на контакт автомобилът, пускам парното, температурата да е до край, отварям клапата, която е на разширителния съд, създавам вакуум и след това изсмуквам. Сега ще ви демонстрирам. Като вакуумът гледам да е горе-долу около 0,8-0,9 в системата. Готово, достигнахме и сега в момента изсмукваме антифризите. Надявам се да съм ви бил полезен, да ви е било интересно това видео. Може да ме последвате. Не забравяйте да сложите една камбанка и един лайк. Всичко добро!